Мит 4. Във ваксините се съдържа антифриз. И все пак не вярвайте на всичко, което чуете и прочетете за вредните съставки на ваксините. Ние говорим съвсем откровенно. Искам да развенча един популярен мит. Нито една ваксина не съдържа антифриз. Той служи за други неща в ежедневието ни. В производството на нито една ваксина, на нито едно стъпало от производствения процес не се съдържа антифриз. Ако направите обаче търсене в интернет, ще намерите десетки уебсайтове, твърдящи обратното. А ние искаме да ви бъдем полезни, казвайки истината.